И днес снимаме на Clash of Clans. И така, както виждате, нали, не виждате. Почна да се апгрейдвам клан сеч на Level 4. Да искам повече армия. Купил, не знам какво е това, но се го купех за 500 000 голд. Пуснал съм си да се апгрейдва това Gold Storage на Level 2. И ще ви покажа. 2 месеца ме атакували и съм спечелил общо 52 купи. Както виждате, каква армия е имал. Но решил само да пусна. Изпечах 28 купи. Пък, чакайте да го видим. Даже аз очудих. Викам, сега ти ще му... Ей, съм загубил бая купи. Вау. Това му армата я вина. Нахалник. Еми, бавно човека. Загубил. Вау. Някакъв японски клан. Сега ви другия, дет ме атакувал. Танхал 10. Това ме армата. Вау. Вот такова. Сега ще покажа две мои атаки. Започнаха доста добре. Но, както и да е. Тук без исках да почна да го атакувам. Нали, натиснах там да се падне и така. Ще да бърза малко, защото няма нищо интересно. Къде? Не знах даже, че ще му взема една звезда изобщо. Но се оказа, че му взех две. Което беше доста добре. Нямаше да загубя копия. И както виждате, си взех всичка дар. И почти 200 000 голд. И... добър ресурс направо, може да се каже. И сега ще атакуваме. Сега събирам за Валкири да пусна се апгрейдвам баракта на левел 3 и да мога да справя Валкири, дече ми иска доста дар. Но, както и да е, аз събирам сега 2 милиона за Bomb Tower, за още една Dark барака, за Dark Spell Factory и така. Не, няма да стане тост. Не. Доста голд и доста еликсир ми трябва. Ще рискувам. Те гиганти ми измаха още докато нападна. Какво ми донета? Добре на макс след. Глети. Много готова нас да се взех. Няма се оставя. Трябва ми дарк. Всичко ми трябва. Рейдж. Взимам дарк. Взима 11 000. Какво ще събра за кинга? Да го пусна лева 4. Год. Аз пък год.
елексир почти милион ще има. И както виждате, гиганти само от една бомба умряха. Нищо. Както и. Ще мъча още кинга. Ще го мъча. Нека взема, да. Елексир. Аре, почти милион. Ще имам. Не. 1155 дар. Пак си добре. И бонус. Както виждате, съм спуснал пошанката. Възстановяваща пошанка. Абе, няма тини. И сега имам един свободен билдър. Какво да пусна. Арчер кода. Нали, от 2. Колко събирам? Уоу. Почти 2 милиона ще събирам. И започнахме лара, няма да взема този една звезда. Защото, вижте, има донейт, има бомб тауър, кинг на лево 7, арчер колите на лево 8. Няма шанс. Просто защо съм включили за гледайте пак това. Просто не знам. Та... Сега ще покажа алфабети. Както виждате, вече има Хилари. Гиганти на лево 7. Какви гиганти лево 7? На лево 3. Бомбардивачи. Малкове на лево 3 вече. И балоните на лево 2. Така му е армата, така. Както виждате, мините са на лево 6, лево 5. Елексир колекторът лево 5. Има лево 7. Няма други. Апгрейдва се, както виждате, спел факторито на лево 3. И 2 на лево 7. А не всички са на лево 7. Това е добре. Друго. Чакай, какво друго нещо? Както виждате, елексир този мета на лево 10. Не знам изобщо дали казвал клипа си. Но, както ли. Още малко и... може да пусне танхала. Това ще бъде от мен. Надявам се да ви харесал клипа. Ако така харесате клипа, абонирайте се и чао!